Защо боговете ме наказаха с такива безразсъдни, диви и непочтителни синове? Татко, чуй! Замълчи! Фараонът говори. Стремя се да построя империя, а вие рушите изграденото за собствено развлечение. На нищо ли не ви научих? Не се обвинявай, господарю, ти си отличен учител. Не си виновен, че те не са усвоили нищо. Освен да светотатстват. Така си е. Татко, вината е моя. Аз подведох Рамзес, аз нося отговорност. Хм, отговорност? Случайно да знаеш значението на тази дума, Рамзес? Знам го, татко. Осъзнаваш ли задачата, която съдбата ти поставя по рождение? Древните традиции? Като премина в отвъдното, от теб ще очаква да бъдеш водач. Един пострадал храм не срива вековни традиции. Но лошият водач ще отведе мощната династия към пропаста. Можете да се оттеглите. Татко. Татко. Добре знаеш, че аз съм виновен. Защо си тъй суров с него? Моисей, от теб не се очаква да носиш бремето на короната, която аз ще предам на Рамзес. Той никога не бива да допуска да бъде подвеждан. Нито дори от теб, сине. Той мечтае само за твоето одобрение. Уверен съм, ще оправдае надеждите ти при удобен случай. Може би. Случай много. Свободен си. До вечера ще се видим.